Здравейте, това е Hotspot, аз съм Веро, как се казвате вие? Лили Естер. Много хубаво име. Ти? Лай. Лай, и твоето е хубаво. Коя песен си избрахте? На Beyoncé Love and Top. И кого ще поздравиш нея? Всички мои приятелки и приятели, също така. Гадже нещо? Не, за сега нямам. На момента не. Да. Ти кого ще поздравиш? Аз бих поздравил всички готини хора, всички спортисти и мои приятели. И спортист ли си? Да. Какво спортуваш? Гребане се занимавам. Гребане. И как е, готино ли? Много е готино. Тесно. Ти спорт... Ти я дължа проша. Може някой път? Да, добре, сега ще се разбереме. Ще чакам. Добре. Ти спортуваш ли нещо? Аз само на фитнес хода. Само на фитнес? Да. Може поздравиш всички фитнес маняци. Еми поздравявам ги всички фитнес маняци.